Не. Това е преди 1 месец на Бориславка. Как си? Добре съм. Bulgarian Female Compilation. Това е преди 1 месец качено. Правим ли го? Не очаквам да се видя, защото не съм стримвала цяла година. Омага. What? Да, точно това казах. Буквално. Митко. Изпреварихте, да. Правим ли го? До година да ме има във всяка една компилация. Веря в тебе. Оспа, какво правиш, бе, Аз въобще? бях колеги. Стола. Какво беше това? Много столя, бе. О, не, паднах от стола! Щуп се пак тогава ме го компилация. Ти не си добре. Не сте клипнали това. Ще го клипнеш. Не. Това е гол клип. Това Охан клип. Може би аз съм стримърката, която се кикери най-много на шибания стол и още не съм падала от стола. Нито на стрим, нито не на стрим не съм падала от стола. Кой падна от стола? Аз постоянно съм така на стола, не знам. Ей така! Ей така! Не, ще видя на клипа. Не знам, да нарочно ли го правят? Виж, знам как излизам от кадър. Хора, това не го се вярва, че ще ми се случи на 31 години да падна от стола. Много ясно. Не, наистина, аз винаги съм се подиграла на тези стримери, викам си те нарочно падат на стрим за контент, постоянно няма как да падат постоянно. Мерси, добре, че всички стрима на Танчка. И паднах от стола тук, що хора. Направо ужас. Ме ма хвана, изпочих се човек, аз ме ма хвана срам. Тебе си няма. Ау. Не, съм си легал, може да хванем до колене и... Ако ще се захващаме за работа. Си го набрах в устата. Ако беше питал колко инча 55. Най-накрая нещо, което може да ме задоволи. Ха-ха-ха. Say what? Атари, не, Атари. Кажи, Акане. Атари. Правиш. Не на стрима, моля ти се, така хората гледат, мислят нещо. Те нека си мислят, това е чиста завист, нека завиждат, нека им е гадно. Тя значи, нали, ангел, че тя е така, не, аз не знам за какво говори. Кали, извинявай. Така сме. Така гледаме 2 стрима. Добре, бе. Вижте. Може да вляза. Ама, гайс. Искам да вляза. Моля се. И аз, Акане, и аз. Много е ход. Одобрявам. Човек, че лобита. Да, на маската не се обиди. И най-накрая. Камерамен, стига бе. Четири мадура, майка, че знае ли какво говориш по интернет на момичета, които не те познават? Майка, че знае ли, че можеш момичета да ти пърдят на кора? $2,000 years later. А защо съм го спряла? Аз си мислех, че... Звъннал е Чичо от Германия и майка вика: стримваш ли? Ела им кажи здрасти.
Братовчетите ми си цъкат там на PlayStation, на всичкото, аз трябва да ходя да говоря с тях. И аз цъкам. Чуващи. И на теб весело. Разбирате ли? Ака не. Разбирате ли за какво говоря? I'm a meter and 44. Meter and 44. Right fucking now. Не пийте много малки сте още. На теб не. Basically, Добре. this is my chair, okay? Chair, Добре си pink говорим. chair, Pink chair, normal chair, not so big, not so tall, you know. И не. Да, много е ниска. Like... За тези, които ми викат, изправи се! Изправи се! Сега се смели, ей! Не, без смая! Няма да ме снимаш! Сега на мене ми стана интересно аз колко висока стоя до моя стол. Ела бе! Войно. I'm a meter and 44. До циците. Да, ма моя няма такова за главата. Да, имам малка патка тук. Дали да ме видите патката? Не е безплатен, а кан си плати за него по-рано. Да бе, виж го патницето тук, патката ми. О, виждам нещо, което искам да взема. Не. Няма безпокой. Не! Hola, amiga. Ay, ¿qué pasa? Piñata. Alien e Fidel. Que passa, pedali? 1, 3, 4, fatto taco. Тя тая не си ги порасна, тя направо ги издуха тези ръце. Какво? Представяш си да имаш 6 ръце и всичките да са нацепени. Майко! Какво беше това, бе, гайд? Аре, добре, откъде дойде? Нямаше нищо зад мен и изведнъж буф. Моля? Софи се стресна. Не, ме, това е батата кутията. Някой е донейтнал 600 лева. Тя ни пана и двамата, ме, много паяци. Кое си скамнат? Why is my flashlight blinking like that? I feel safe. Всеки път, когато те се стряскат, аз се стряскам с тях. Въпреки, че знам за какво става въпрос, че е scary completion, аман. My heart! О, не! Човек, не изпищях аз. Кой беше? Стига де. Това прозвуча се едно, тя изпищя и тя го такова. Да. Е как? Така. Обе, видя. А го изпусна. Добре. 15 пъти. Шортито.
Моята задави се. Тази вечер чертая пентаграма и вика. Взела гаджето на вената. Не бях аз минал. Това не е факт, ние мъжете не мислим като вас. Еми, да, така е. Защото вие не мислите за чувствата ни. Да. Докато ние мислим за вашите. Вие сте безмозъчни. Отек, бе! Искаш ли, като дойдеш във Варна... Не, искаш ли, като дойдеш във Варна следващия път, да те возя в пътна помощ? Да, мечташе ми. Не, наистина, искаш ли? Маша карам. Да. Какво ти има на веждите? Цепнала съм си я. Беше. И аз си покажа Като се мръсна, защо ма блъска, Свикай бе? майка ти да си покажеш нейните педал изглежда. Топ ми двама. Това... Инсейн! Чати, това ако го слушате с затворени очи... Всъщност да не се затваряте очите. Ама да предположим, че го слушате с затворени очи. Извинявай. Инсейн! Извинявай. Да. Найшот, извинявай. Извинявай, найшот. Аз просто редитора като послахме хипертирай се. Извинявай, не искам да сексуализирам. Извинявай, не се държах, извинявай. Мъртви сте. Извинявай. Мъртви сте. Мъртви, разбирате ли, мъртви. Пипи. Даже. Питам. Не, това са фейк точки. Няма да се Напротив. Не, с никой не да. Тя е Няма да моя. сексуализирам никого Сега чакаме вече. кандидати. Оба, просто исках да се видя. Не беше нищо. Чакайте. Exposed. Виж го този цицаки! I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy it hurts. And I'm too sexy for my... Smile. Yeah, smile. Надявам се да се чува. Някъде чувам чалга, ма си нямам идея откъде. Аз съм най-добрият мъкаш. Който има адреса и да адреса. Стига, бе. Опа, аз тук всичко обърках. Стой бе!